под злота ще покаже на целия свят как се разрушава НАТО, как НАТО ще бъде разформирована България. Тя, тази организация варварска, те първа тя ще бъде разпадната тук в България. Най-голямата грешка на НАТО, че посегна на майка България, тази грешка ще е фатална за тях. Натовска организация ще се разпадне тук, ще се счупят зъбите в България. Защото варварите са варвари, те не разбират от култура, те не разбират от култура. НАТО, бъдат Европа! НАТО, бъдат Европа! Налагат колониални и фашистски методи по света.